Здравейте, аз съм Трифон Михайлов. Това видео е от поредицата Facebook Live-ове за личностно и професионално развитие, която може да видите вече и тук, в YouTube. Дайте палец нагоре или се абонирайте за канала, ако смятате, че ви е полезно. Здравейте отново, точно в 12.15, днес на 1 юли. Аз съм Трифон Михайлов и темата е Jhoaya Morning или Jhoaya. Днес ще е един от най-топлите дни през тази година, но също така вярвам, че много от вас са на морето и са посрещнали изгрева. Така че не знам дали сте си лягали или преди малко ставате, но днес вярвам, че темата ще ви бъде също толкова интересна. Преди да стартирам с нея обаче, искам да ви кажа, че това видео е 20-то от поредицата от 20 видеа, които стартират точно в 12.15 и е последното от тази поредица. Въпреки, че се чудих дали да продължа тези видеа, много от вас ми писаха да не спирам да ги правя. Защо трябва да ги правя, как съм ги мотивирал, много от вас ме потърсиха за съвет, след това ми казаха, че той е помогнал. Или пък видеото, което са гледали, е било точно в конкретния момент, е помогнало супер много за разрешаването на някакъв проблем, ситуация или за взимането на важно решение. И всички тези неща ме замислиха, че аз наистина няма да спра да правя тези видеа, докато не се измора или докато не ви омръзна или докато просто вече загуби смисъл това, което правя. Така че вярвам, че ще ме подкрепите и за следващите 20, и за следващите 20, и за следващите 20 видеа. Така че продължавам, няма да е последното видео от поредицата, със сигурност, защото има адски много теми, които все още не сме засегнали. Има много теми, които вие сте ми писали и бихте искали да коментираме или да обсъдиме, както примерно вчера направихме този брейнсторминг, при който, между другото, освен страхотно име за новата компания за евтини видеоклипове, за изгодни евтини видеоклипове за реклама във Facebook и в YouTube, се роди още една идея, освен Content for Send, се роди идея, че може да се направи група, компания, която да дава назаем брейнсторм за различни други фирми и компании. Т.е. вие идвате, да кажем, в нашата компания, казвате, имам следния въпрос, и нашия екип прави своеобразен брейнсторм и решава вашия проблем. Така че това също е много готина идея, която се роди вчера. И заради всички тези неща вярвам, че видеята трябва да продължат, докато мога, на мен ми достави удоволствие. Вярвам, че и на вас, и са ви полезни. Така че ако подкрепите това, което правя, ще се радвам ето тук или ето тук да подкрепите с лайк и шер, може би някъде, ето тук е шера, да подкрепите с шер това видео и с лайк. Сега малко повече да си говорим за Jhoaya. Преди да ви кажа още за Jhoaya, този типичен български празник е, моля ви се, натиснете notification, той се намира ето тук, някъде долу. Натиснете notification, turn on notification за бъдещи лайфове, така ще може да гледате на живо всички видеа от тук нататък. Първия сезон от 20 видеа изтече днес. Днес е последното видео от първи сезон, но утре стартираме новия сезон с нови 20 и се надявам нови 20 и така в продължение на цяла година. Така че всеки ден в 12.15 наживо във Facebook, независимо къде съм и какво правя, ще правя живо включване с най-различни интересни теми, ще ви запознавам с най-различни интересни хора и ще ви показвам най-различни интересни места. Ако пък някой от вас иска да участва в лайфа и да му помогнем за разрешаването на някакъв проблем или казус, също е добре дошъл да ми пише, може да направим лайф с него и по този начин да използваме този невероятен ресурс, който сте вие, всеки един от вас, и да помогнем и на останалите предприемачи или мотивирани хора, или амбициозни хора, които искат да успеят и не са се отчаяли, не са се предали, а искат да продължават да се развиват и за напред. Та за Jhoaya. Знаете ли, че сутринта се замислих, че много хора смятат Jhoaya за американски празник или чуждестранен празник. Истината, че Jhoaya Morning или Jhoaya се чества и се празнува само и единствено
в България. Няма такава традиция никъде другаде по света. Това е чисто български празник с име чуждица. Изключително странно, но е факт. Джулая всъщност стартира някъде през 1979-80, може би 80-82 година, когато група хипита почват да отиват на Камен бряг или на Черноморието и да посрещат изгрева, като концепцията на самия празник е, че това е своеобразен протест срещу комунизма и срещу тогавашната репресия на партията, която е била върху всички млади българи, и с идеята, че те посрещат изгрева като едно ново начало. Така че това стартира някъде 1981 година, или може би малко преди това. И след това почва да се разраства в едно своеобразно преселение на народите. Много хора от цяла България на 30-ти срещу 1-ви, днеска сме 1-ви, днеска сме 1 юли, нали, за тези, които гледат видеото. По-нататък, след няколко години, днеска сме 1 юли 2017 година. Та хората на 30-ти заминават на море и всъщност посрещат слънцето рано-рано сутринта на 1-ви. Много е странно наистина, защото името е чуждица. Джулай, Морнинг идва от Джулай от юли. Но защо от песента на Юрая Хип? От едноимената песен на Юрая Хип. Така че всъщност тя се слуша на Джулай Морнинг, тя е емблематична и е символ на борбата на българските хипита срещу комунизма и срещу репресиите на тази власт. Така че ако смятате, че не сте истински българи, когато посрещате Джулая или се радвате на Джулая Морнинг, повярвайте ми, това означава да сте истински българи. Това е българския начин да протестираме мирно и да покажем нашето недоволство от настоящата власт. Въпреки че в днешно време Джулая Морнинг много се е променил и хората отиват на морето, младите най-вече за да се напият или просто да си намерят едно извинение да отидат на плажа в работната седмица или в, няма значение, в момента се пада в събота, но естествено не сега година е така. Логично. Но това е наистина един добър повод моите хора да се върнат на морето, малко да разпуснат и по някакъв начин да разнообразят своето ежедневие. Така че ако смятате, че хората около вас не са запознати с този факт, пак казвам, ето тук може да споделите това видео и то да достигне до възможно най-много хора. Интересно е защо не сме измислили българско име на Джулай Морнинг, но пак казвам, това е може би заради Юрая Хип и тяхната песен. Нали, едно име, която пък е също така символ и на самото движение и на самото събитие. Така че за тези, които ви обвиняват, че вие сте вие празнувате чужди празници, когато празнувате или се радвате на Джулай Морнинг или ставате сутрин рано или не си лягате за да посрещнете слънцето, може да ги оборите с факта, че Джулай Морнинг не се празнува никъде в днешно време, абсолютно никъде по света. Това е традиция, такава самобитна наша си традиция само тук в България. Само единствено в България ние отиваме от независимо кой град сме в страната и в дълбочината на страната, в вътрешността на страната, отиваме на брега на морето. По принцип най-добре е там, където за първи път слънцето огрява България. Това е Камен бряг. Но, даже да не стигнете до Камен бряг, навсякъде по цялата дължина на нашето невероятно хубаво Черноморие може да отидете. В момента е много модерно, да отидете на Смокини или градина, знаете, или даже може долу, където е Синеморец, и да посрещнете слънцето. Това е едно изживяване, едно щастие, което човек трябва да изпита поне веднъж в живота си, а честно ви казвам, най-добре ако може да го изпитва всяка една година. Защото слънцето прави хората щастливи. Това е добре да се знае.
за този празник и следващия път, когато някой от по-възрастните или някой от по-младите или някой ваш приятел или познат ви каже защо по дяволите празнуваш този чуждоземен, чуждестранен празник, му кажете, а всъщност, July Morning е типично български празник, измислен от народа, от хипитата, против властта. Той е своеобразен протест, мирен, на хората, на народа, срещу комунистическата партия и срещу репресиите, които тя е правила по времето на комунизма в България. Така че да знаете, че този празник не сме го откраднали, за разлика, да кажем, от Свети Валентин или от другите такива празници, които са ни насъдени, нали, от други държави, като Сен Патрик, нали, примерно, като празник, или в момента на мосвета за други, но сигурно си има и други такива празници. А това си е типично български обичай, съвременен, който сме си го измислили ние. Така че радвайте се на July Morning, наслаждавайте се на слънцето, на плажа, на изгрева. Лайфовете продължават, утре пак ще бъде с такава по-разчупена и по-непретенциозна тема. Точно в 12:15 аз, Трифон Михайлов, ще се появя на живо във вашия Facebook. Ако ви е интересно, може да натиснете Turn on Notification for Life някъде тук долу. Има едно копченце, на което като го натиснете и ще ви пуска съобщение, че в момента, в който аз излизам лайф, които са точно 12:15 всеки един делничен, празничен ден, събота, неделя, понеделник, няма никакво значение. Стига, разбира се, да имам телефон в себе си, интернет. Така че всеки ден в 12:15 ще си говорим на различни теми. Утре отново темата ще бъде малко по-свободна и от понеделник си стартираме отново с мотивационните теми, с важните неща, които ще ни направят по-успешни, по-добри и по-щастливи. Благодаря ви, че и днес в събота бяхте с мен. Казвам ви чао за момента. Ако имате коментари, въпроси или по някакъв начин с нещо мога да ви помогна, може да пишете долу в коментарите или да ми пишете на лично съобщение. Ще обърна внимание на всеки един от вас. Чао и до нови срещи! Ако съм те вдъхновил и мотивирал с това видео, натисни бутона Subscribe и дай палец нагоре!